Дай или не! Отговорете ми! Отговорете ми, бе, моля! Може ли да отговорите, македонците за вас постоят ли в България или не? В Пиринска Македония постоят ли македонците или не? Браво! Отговори човек на човек. Не е Тито на нас. Кой е тоа Тито на нас да ни даде право да бидеме луѓе, да бидеме македонци? Кои сте вие да ги нагирите? Отговори. Ние сме тук да уважим Господа. Да, како македонец и саморил, и кажал, плоче делте, додека моја